На 4 септември гледате предаването Дискусионно студио по телевизия СКАТ. Аз съм Пело Кръстев, а в нашото студио вече е Петко Събев от Политическа партия Консервативна България. Господин Събев, здравейте! Здравейте, добър вечер на вас и на зрителите на СКАТ. Щом изхвалиха от коалицията ППДБ и Настимир Ананиев и неговата партия ВОЛТ, значи вече нещата стават сериозни, това в кръга шегата. Това е една от последните новини, които току-що излезна преди началото на предаването. И реших, че е изключително важно да споменем, но с вас ще говорим наистина по по-задълбочени и важни теми. Да започнем от там. Какво искаме ние от политиците днес? И какво би трябвало? Би трябвало да искаме подобряване на условията, които всички ние имаме, за да живеем нормално като граждани. И всъщност за това избираме тези политици там. За съжаление, в последните години виждаме все по-малко политика и все повече бизнес в политиката. Смея да твърдя, че... Занаят на интереси. Да. Смея да твърдя, че тази тенденция тръгна още от, може би, 2016 година, когато беше избран Румен Радев за президент. И той така доста се постара да омаловажи политиката в България, парламентаризма въобще като парламент. Вие, нали, зрителите са свидетели какво се случваше в годините. И как използва той... доста умело, хитро. Абсолютно, да. Успяваше да неглижира парламента, да омаловажи парламента, за да станем свидетели на тези днешни събития, които са в момента. Но ако сме обективни, той е с най-голямо доверие, или поне така се представя в... като рейтинги, че се ползва с най-голямо доверие в момента. Абсолютен факт, защото той се постара всички останали да бъдат принизени. Положи много усилия. Никога няма да забравя първото му изказване, когато влезна в парламента и казал, стават ви 20 дена. Нали? Не може, това е президент. Пак, това е хубаво да се припомня. Да, трябва да го знаят хората. Високомерно. Точно така. И в този ред на мисли пък и тези, които са настоящите политици, за да бъдат сега в този парламент, нека да кажем, че той има заслуга. За, конкретно за ПП. Нали, това са негови отрочета, колкото и сега да се опитва да се дистанцира от тях. В крайна сметка, той е инициаторът да са в българската политика. И да стигнем до това ниво. Дали се срамува? Предполагам, че не. Според мен е, той е изпратен там с мисия. Вече, нали, едва ли има хора в България, които трезво мислещи, които да не виждат зависимостта на тези, които се занимават с политика, чисто бизнес интереси, които защитават в парламента, и то всъщност това е големия проблем на политиката в България. Това е... Не са малко хората, между другото, които така мислят за... и виждат, то си му и личи в някои от изказванията, зависимостите от Русия. Точно така. За които можем да говорим. Едно от така показателните неща, които се случиха също преди няколко дни, назначи Кадринка Кадринова, яростен защитник на Путин в Съвета за електронни медии на мястото на Соня Момчилова. Да. Ами той никога не го е крил. Вие си спомняте тогава, когато му бяха зададени въпроси още от момента, в който, нали, Русия влезна в Крим. Какъв е Крим? Как отговори той? После всичките му позиции относно нашата подкрепа за, нали, помощ за Украина и за прекратяване. Как той се държеше и как, колко резервиран беше. На моменти откровенно защитаваше, нали, руската инвазия там, така че за никой не е тайна тази връзка на Русия. Апропо, аз смятам, че и ДПС на Доган също е много проруско настроено, нали? Не бива казва, да го забравя. Там разделението, всъщност разделителната линия играе именно, доста важна. Ами, ако си спомнят, да, ако зрителите си спомнят конфликта, който настана, когато Местан напусна ДПС, и всъщност тогава много отяврено се личеше тази част от ДПС, която стоеше зад Доган, проруското и настроение и подкрепа, и другата част, която беше застанала зад Местан, и протурското и настроение и подкрепа. Тогава Ердоган официално, ако си спомняте, призова българските хората с български паспорти в Турция да гласуват за Местан. И Доган пък официално подкрепи, нали, имаше конфликт, когато руският самолет беше сварен над територията на
Турция. И Доган и ДПС, което подкрепяше Доган, застана позицията на Русия, а пък Местан застана на позицията на Турция. Така че това ДПС, и то е логично, защото всъщност за това ДПС на Доган, нали, в момента вече се вижда, че стоят чисто бизнес интереси, които са много тясно обвързани с руски такива бизнес интереси. Обаче сега припомням хубаво този момент, който също подобен на нещата, които се случват в момента в Движението за права и свободи. Обаче в сегашната ситуация турските власти мълчат, или поне аз не съм чул някаква позиция за всичко случващо се в момента. Ами те оттам гласовете останаха вече сравнително малко. Виждате и на последните, и на предходните избори, последните години, благодарение на това, което се направихме ние като патриотична партия и нали, всичките тези ограничения, че това влияние на тези турски гласове вече не е толкова силно. И от тази гледна точка те нямат интерес и няма смисъл да раздухват скандала. По-интересното обаче е защо се случи този в момента скандал, който видяхме, защото той ескалира и генерира в момента, в който нали, хората трябваше да разберат, защото предполагам, че ГЕРБ и ДПС са знаели, че няма да могат да направят правителство в настоящия момент, много отдавна. Но в момента, в който трябваше в зала да се гласува това предложение за правителство на ГЕРБ, който Борисов направи по абсолютно брутален начин, нали, с назначаването на министри, нали, така както искаше да прави компромиси и така, но това няма значение. По-важна е позицията на ДПС и тяхното поведение. Те в един момент, точно преди гласуването, започнаха да показват някакъв разкол, някакво разцепление, което какво се очакваше да се случи? Всъщност, ДПС се издъниха за това, че те не можаха да направят такъв резултат, какъвто се очакваше от тях. Делян Певски успя да докара на ДПС едни 150-60 хиляди гласа, които са чисто корпоративен вод, защото очевидно той умее да го прави това нещо. Да, обаче останалите 120 или 30 хиляди гласа, които направих общия резултат на ДПС, са прекалено малко на фона на това, което се очакваше от Доган. Защото Доган винаги е разчитал в България на едни в последните години около 300 хиляди, 320-30 хиляди гласа. Сега той направи три пъти по-нисък резултат или два пъти и половина. Това накара Певски и Ядоса Певски да му се скарат на Доган, че ако той продължава така, те от него няма да имат нужда. Вече той не се явява този обединител, този генератор на гласове, който в годините бяха свикнали всички хора, гласуващи за ДПС, да го средват и да бъдат сред него. Затова и не случайно беше онази среща в Росенец, където той ги събра всичките, нали, за да им дърпа ушите и да ги пита кой какво може да направи. И след това започна цялата тази разделителна война, която на нас непрекъснато ни натикват в муцини. Да. Защо го правят това нещо? Две са причините. Едната е за да отвратят всички останали, защото правейки такъв грозен скандал, нали, не смятате, че аз и друг път сме си говорили с вас и в вашата телевизия, с ваши колеги. Ние Доган сме го виждали тогава, когато Христофор Колумб акостира с лодката на брега и той си подрязваше от другата страна оградата. Някой след това давал ли го? Никой не го е давал. Сега в един момент го вкарат в фокуса на прожекторите, представят пред неговите избиратели, че този човек е застрашен, видите ли. Те, ако бяха тръгнали да си делят парите и да си доказват на кого са резиденциите, на него ли са, на друг ли са, на трети ли са, щяха да го направят тихомълком, така както винаги са го правили и са ги прикривали таки. Сега тези конфликти ги правят обществено достояние, само защото искат да си вдигнат електората. Този конфликт, който ни показват от сутрин до вечер, чисто предизборно, е за да може да ги накарат тези 200 хиляди заспари привърженици на Доган да изрезнат утре на изборите да отидат да гласуват. Това е едната нали, насока, която гонат. И второто, според мен, е, че по този начин те се опитват да отвратят пък всички останали хора от политиката, като казвате, им показват колко е кална. Казвате, че всъщност всичко е ясно така премислено. Абсолютно. Това, което го наблюдаваме, е с бъдете сигурни, че те ще се явят на изборите като разделени, но след изборите с ГЕРБ, ако имат достатъчно гласове, ще направят каквото е необходимо. Тогава да дадем сметка каквото ще се случи. Да, хората трябва много ясно да... Защото, вижте, на последните избори имаше 1-2 милиона и малко, които са гласували. Реално в България ние можем да разчитаме
ако има една сериозна политическа култура в България, да го накараме да отиде да гласува до урните, можем да разчитаме на около 3 милиона и половина гласове. Нали, всички тези, които са в избирателите списъци, ни говорят, нали, 5 милиона и там не знам си колко хиляди са, нали, по списък хората. Няма ги тези хора. Нали. Има хора, които живеят в чужбина, които въобще вече са скъсали връзката с България. Единственото, което ги свързва, е, че са в списъците тук в СГО, имат български документи, но те никога няма да дойдат да гласуват и не ги интересува това нещо. Но хората, които... Дори когато решат да гласуват, колко да. Е обективно и колко... Абсолютно, да. Но хората, които могат да отидат до урните при една сериозна политическа ангажираност, нали, култура, които биха искали да променят нещата в България, реално са 3 милиона и половина. Да, обаче мафията, бекграунда, който стои за тези настоящи псевдополитици, които ги виждаме в парламент, са около 2 милиона. Това са тези ядра на тези 4-5 партии, които ги виждаме последните години в парламента неизменно и които се опитват да се надцакват по един изключително банален и грозен начин. И реално с такива скандали, тези останалите 1,5 милиона, трябва да се максимално да се опитат да ги откажат да отидат другите. Нищо, че... Ами вижте, вчера беше първият ден, след като направиха регистрациите и вече една голяма медия в сутрешния си блок беше пуснала... Да, кажа ли коя? BTV вчера бяха пуснали запитване сред зрителите си социологическо, ще ви повлияят ли скандалите в политиката да отидете да гласувате. Разбирате ли, още от първия ден, в който се започва предизборната кампания, почва да се вменява на хората, има ли смисъл. И забележете резултата. 30% са отговорили на тази анкета, да, ще ни повлияе, 70% не, което 30% не е никак малко. Значи ти от сега почваш да обработваш хората и да им казваш, бе, 30% най-вероятно въобще няма да идват да гласуват. Ми защо? Ми защото има скандали в политиката. Никой не казва, че тези 30% може да са същите тези 30, които на предишните избори не са отишли да гласуват. Не е ли така? Защо не ги питат хората, вие бихте ги гласували за партия, която сега не е в парламента? Що не направят такова? Защото не искат да популяризират други партии, разбирате? От сега почват да я вменяват. Ето това е изборът. Това са 5-те партии. Правете, струвайте каквото искате, но те ще ви управляват. Други няма. За да може гласа ми да не изчезне някъде. Точно така. Но не се фокусирайте никъде другаде. То аз харесвам много нещата, които вие говорите. Имате ясна програма за спасение на България и всякакви клишета, обаче няма си дам гласа точно за вас, така. Защото то, много е важно то, гласа ми ще, именно, ще изчезне. Да. Именно, това сме се сблъсквали десетки пъти на избори до сега. И това, забележете, един процес, който се вменява от медиите още от първия ден, в който се очаква да се започне предизборната. Кажете ми, какъв е смисъл сега да ги гледаме тези хрантутници в парламента? Защо? При нямащо правителство, нали, служебно, което нищо не зависи от тях, те не могат да му поискат вот на доверие. Защо трябва да го има този парламент? И да започват отново от парламентарната трибуна да използват позицията, за да правят някакви безумни скандали и предизборни агитации, да отвращават хората. И всичко това до какво ще доведе? Неподготвени за проблемите, които безспорно по този начин, по който вървим, ни върхлитат във всякакви сектори. И дори като човек бизнесмен, виждате какви са последиците. Абсолютно. Ама вижте, те въобще не мислят за проблеми. Аз, ако се върнем назад във времето за последните 3-4 години, кажете ми тези хора какво градивно са направили в посока на това, ние да имаме някакви по-добри, по-ясни правила или да облегчиме нещо. Дали се направиха необходимите постъпления за промяна на редби, на закони и на правила? Дали здравеопазване се подобри? Дали пред Европейски комисии, пред Европейски съюз направиха необходимото, за да се доближаваме ние до нашите европейски партньори? Защото не може, ние сме вече от 2007 година страна членка на Европейския съюз, все още при нас има различно финансиране и субсидиране в земеделие, в каквото искате, още от това, което е в Европейския съюз. Да вземе една електроенергия и онзи ден на борсата цената в България 190 евро, цената в Швейцария. Си говорят за реформи в здравеопазването, образованието. Не се прави това. Проблемите, които са изключително важни. Извините, за решаване. Ако отидете да ги питате такива стожери, както започнахме с Нестимир Ананиев и други такива парламентаристи, веднага ви казват, трябва да се промени съдебната система, трябва да се промени конституцията. Ето видяхме, като я промениха до какво доведе. Визитната им картичка, да. С която много това се гордеят. Ще променят конституция, ще променят съдебна система и виждате ли, това е панацея, прави всичко останало.
има толкова много бъгове, толкова много чисто лобистки закони. Ми извинявайте, един закон, за който сме се борили ние още от 2016 година, знаете, който е за малки производители, ми така и не е оправен. Ами, наскоро имах познат, който колата му изтича от ризинг. Знаете ли, че в момента в България, ние сигурно сме единствената страна в Европейския съюз, ако колата ви изтече от ризинг, вие трябва да минете през нотариус и да платите 5% на нотариуса върху стоеността, на която застрахователя определят остатъчната стоеност на този автомобил. Никъде в Европа това нещо го няма. Ами някои, това са едни кръгови пари, едни нотариуси, които стоят в офисици без нищо да правят, на края на периода. Значи, може държавата 5 години или 3 години или там за периода, за който е ризинга, да признава разходите за този автомобил на вас или на фирмата, на която е този автомобил, всичко да е редовно, накрая, когато трябва да го придобиете, обаче трябва да минете през нотариус, за да каже той, че действително този автомобил е ваш, за да му платите едни 5%. Това ако не е лобистки закон. Нали можем да си спомним за така лошите Обединени патриоти и да сравним сега всичко това, което се случва с управлението тогава и всичко, цялата каша, в която я забъркаха тези господа? Ами, вижте, тогава смея да твърда, въпреки нали, разногласията в трите партии, които бяха ВМРО, НФСБ и Атака, в българския парламент се случиха доста добри неща. Нали, ние много пъти сме оговорили. Пак бяхме недоволни. Да. Но въпреки това, тогава, знаете, закона за концесията, която беше на Български морски флот, закона за горивата, малките доставчици на хранителни продукти в детските градини и в училищата. Закона за хазарта, който беше подхванат от НФСБ и беше докаран до края. Истинската борба с мафията. Да, това беше втората държава. Да, тези, които стояха на гърба на държавата, еми, от закона за хазарта се оказва, че Васил Бошков е спестял по стотици милиони. Нали, сега такива неща, такива ги няма. Сега тези, които са яхнали и се пишат за патриоти, като Костадинов, аз не виждам да са направили нещо градивно в посока. То единственото, което се опитва да постигне, е да се изтъргува на по-висока цена. Залагайки над патриотичен вод, защото традиционно има едни 14-15-16% гласоподаватели, които са патриотично настроени, и той се опитва да докаже на всички останали, че няма друга патриотична партия освен него, въпреки че на моменти трябва да кажа, че поведението му е изключително ненационално и неотговорно спрямо България. Но то на фона на всички останали в парламента. Зависи ли нещо от тези пресрочни избори или всичко ще се повтори по същия начин? Пред мен те така са го подкарали и ще направят всичко възможно да се повтори. Даже имам чувството и от няколко дни насам си мисля, че дори тази позиция започва да им харесва. Защото... На безвреме... Абсолютно. Една безтегловност. Те в парламента си продължават да си съществуват там. Взимат си заплатите и всичките привилегии като депутати. В същото време сега им е много лесно, защото никой не ги пита кой е виновен и защо се случват нещата. И хората са объркани и не знаят. Президентът избяга от отговорност, защото казва, ами те така направиха правилата, че ме ограничиха, аз не мога да направя каквото си искам. Те казват, ама ние не сме виновни, защото е служебно правителство. Личностите престрелки. Абсолютно. Е така за отмъщение, да, с глобката. Просто да. В момента създаваха такъв хаос и такава суматоха, каквато нямаше по времето на нито на Жан Виденов, нито после на тройната коалиция, която се опита да създаде. Нали? Тази липса на конкретна отговорност е фрапираща. И сега като гледам, Борисов обявява, аз няма да ходя да се срещам с хората, ние трябва да сме по-смирени. Ама защо, бе? Идват избори. Защото се учи от... Идват избори, на тези избори ти трябва човек да убедиш... трябва да се стишим. На тези избори ти трябва да убедиш хората. Защо ти е това нещо? Защото той знае, че пак ще си направи неговите 20 няколко процента, другите ще направят там по 13-14. Важно е да притъпат сетивата на хората, да ги убедят, че видите ли няма нужда да ходите да гласувате, защото то почти ще е същото, каквото беше преди. Дори и да се получи някаква такава композиция от проценти в парламента, която пак да не им даде възможност да направят правителство, на тях им е след тази.
служебното правителство да ги... Ние се достигнахме момента, в който да се радваме, че имаме поне служебно правителство. Да, точно така. Ние стигнахме момента, в който имаме парламент, който абсолютно нямаме нужда от него, но те са там и ни обясняват колко, нали, са важни изборите и как трябва да се направи на всяка цена правителство, и в същото време правят точно обратното, за да няма такова. Отваря ли се така възможността и за някакви екзотични партии да яхнат? Тя винаги има тази възможност. Тук е въпрос на презентация, чисто на, как да кажа, на възможност тази партия да стигне до хората. Понякога трябва нещо съвсем малко, което да генерира някакъв обществен интерес, и с съвременните средства за комуникация през интернет виждате какво направиха тези юнаци от Величие. Да. Така че никога не е изключено да се случи нещо такова. При ниската избирателна активност е и ресно да се получи, защото на 2 милиона 4% са 80 хиляди гласа. Нали, не е толкова трудно да бъдат достигнати, за да се случи това нещо. Ако избирателната активност е по-висока, естествено, че този феномен би бил значително по-труден и по-недостъпен, защото ако накараме хората да отидат до урните, имаме 3 милиона и половина примерно избирателна активност, тогава вече представителността на властта и въобще такива аномалии, защото за мен това е аномалия, биха били значително по-трудни. Пред какъв избор сме изправени? Избора за мен е хората да осъзнаят, че тези, които в момента вече трети и четвърта година се опитват да направят нещо като нищо, защото точно това правят. Захарен пълк. Да, просто не трябва да им се дава шанс. Трябва на всяка цена да се отиде да се гласува, и то да се гласува за такива, които до сега не са били в парламента. Нека да отидат други, които да видим какво биха направили. А ако искаме да променим нещата, това е пътя. По този път, междувременно, преди може би 10-12 години, там в края на ерата на Берлускони, мина и Италия, ако си спомните. Да. Те имаха един период, в който за 2 или 3 години направиха страшно много правителства, служебни такива, докато накрая не избояха нови партии, които разбраха, че все пак трябва да свършат нещо, за да останат в парламента, да се харесат, и нещата се отталожиха и се нормализираха. Според мен и България трябва да мине по този път, и ние трябва да направим всичко възможно тези, които са там в момента в парламента, въпреки че от сутрин до вечер ни обясняват, че това ще са те и това са тяхните проценти, да ги изринем и да ги махнем оттам. Коментар на Петко Събев от Политическа партия Консервативна България, част от Синята коалиция Синя България, в предаването Дискусионно студио. Много благодаря за това участие. И аз благодаря. След краткото прекъсване продължаваме.